Здравейте хора, и днес сме с първи епизод на Balloons to the Battles. Дано да ви хареса това нова поредица и нека да започваме. Първо ще изигра на Assault Mode, ще си помисля дали ще има арена. Но да, нека да започваме. Значи, само едно ще ви кажа. Магиосника ми е до край. Никога не ходя без него. Банановото дърво не ми е до край, обаче никъде също не ходя без него. И нинджата понякога мога и с други неща. Обаче и тя накрай, да. Значи, освен банановото дърво, всичко ми е накрай. Може да виждате и надявайте се да победя, надявайте се да събера пари, ако оня не е труден, и ще си купим Феникса, че видите, много е як. Today is a good day, today is a good day. Но имам музикален червей в хото. Музикален червей означава някаква музика да ни излиза от хото ви. Моят смисъл е, не мога да си избия музиката. Today is a good day. Today is a good day. Да. Много смешно, ама общо взето така. И да. Моята тактика е да си го подобря сега така. После пускам си дървото, апгрейдвам го и после апгрейдвам това и после апгрейдвам Феникса. Обаче, ако той продължава и така да слага балони, ще взема да става трудно. И затова направо ще се сложа и тук магиосник да не го мисля. Само трябва да се сложа лайтинг. Today is a good day. Today is a good day. Today is a good day. Да, музикален червей. Още един път да ми дадат пари и вече имам. Значи мисля сега да му сложа един път, два пъти, три пъти, 4 пъти. Нещо да го занимава. На мен се не влиза. Ако имам късмет, няма да е някакъв. Дето. Мисля си сега да сложа дървото така. More bananas, long bananas. I like bananas. Добре, сега остава само да чакаме и да апгрейдваме дървото. Ако го апгрейднем достатъчно, може да се сложа и двата магиосника Феникс и тогава си помислете, само ми идва нещо трудно и бум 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 бум. Не, възкам се. Today is good day. Да, в момента аз обикновено на 18 рунд вече имам Феникса, обаче си бях сложила и то магиосник и така, че ще се забавя малко с Феникса. Сигурно 21 рунд най-много. Първи магиосници! Мразя да ми влезат. Значи, сега ще се апгрейднем това и тогава ще ми дава много банани и почваме да се апгрейдваме дракон си. Таке, разбирате, бе. Вие не сте тъп. Да, сега трябва само да чакаме. Близо сме, хора, близо сме. What? Okay, bro. I don't know what to make. Не!
Още малко, бе, братче. You see it? О, братче, са остава само да чакаме и да събираме пари, както винаги. Може да има и само една игра, ако продължи. Защото аз мога само 15 минути да снимам и вие го знаете. Ако... Да, сигурно ще е само тази игра, но ще ви хареса, честна мъжка. Ще се опитам да победя, обаче ще се опитам още повече да ви покажа Феникса. Някой ви е интересно. Това е 5000, виждате ли го? Ох, как ми е трудно, Дръж се. Още само мъничко и няма да ми усеща. Говоря малко по-далече понякога, защото тук съм на легло и си играя малко. Ако ви е проблем, съжалявам. Дай. Още малко. Още един банан. Не, още един. What the fuck is this shit? Ето това е Феникса, хора. Ето този човек, исках да ви го покажа. Той се върти 3 кръга и тогава спира. Обаче, да, хора, дано да ви е харесал. Ох, той ще ми е много труден. Секрет най-другия. Ох, бързо, бате, бързо. Това е много трудно, хора. Направо ми се спича музика. Дай. Стискай палци, стискам палци. Добре. За сега сме добре, хора. Арко! Хора! Да, за съжаление загубихме. Ще изигра още една игра, но да знаете, не се гайдвам. Здравейте, хора, значи бях направил малка пауза. Имам само едно да ви кажа, отса ви казвам чао, защото ако тази атака не стигне до 15 минути, аз съответно ще изряжа някаква част от клипа, разбирате ме. О, fucking shit. Същия мап, бейби. Това мап ми харесва, между другото. Бива го. И си мисля да ги бия. Аз си мисля да ги бия. Ще гледам го бия бързо. Да, после си мисля дървото. Апгрейдвам. Това и бум! Спечеля. Бъскам се. Това е много добре, той как го прави, обаче си мисля, че тия маймуни не могат да трепят метални балони. Искате да я разберем. Мисля си тук да го сложа. Да. Добре, това е добре. Хора, за сега не бива, обаче нямаме енергия, нямаме нищо, значи сега разчитаме само на нещата си, които имаме. На нищо друго. Виждате ли? Имам само 3. И нямам енергия, хора. Разчитаме само на нашите неща.
знам как ще го победя, обаче за целта трябва да издържа на това, което си мисля да правя. Трябва да го издържа, да победя. Не! Атка, още маничко. Атка, не. Но ми е трудно. Yes! Зати слуша от татка музика, брат ми де. Ако го чувате, да знае, че не е от мен. От татка. Не ги. Зате спира за малко музиката. Хора, имам само 3 минути клип. Ще спра за малко, ще се върна след мъничко, че мисля, че няма да завърша. След малко идвам. Фениксът, бате! Сега ще мога малко да се почина и спъня се. Имам 10 секунди горе-долу. Какво да си направя? Мисля си да слушам макиосни пък. Мисля си да направя абсолютно същото, обаче етко. Бро! Да, след малко ще се видим. Да, хора, мисля, че побеждавам горе-долу. Той е на 27 и си мисля сега да му сложа метални балони. Така. Добре, хора. Той излезна. След малко се връщам. Да, хора, и ние победихме. Хора, дано да ви е харесал клипа, защото аз съм най-добрия. Упс, възках се. Не, обаче друго. И до скоро. Довиждане. Чао. До другия път. Ох, ударих, бъкнах си в коза. Ох, чао.